Ако наредбата облегчава нещата, а не ги усложнява и се струва, т.е. изхвърляме двата номера, отпада и член 2, отпада всичко. И този номер го лепим сега, и не го сменим, въдейте ви какво, купувайте, продавайте, пращайте на когото и да е, и ако струва стотинки, то това е по-добро от съществуващото. Това е идеята. Тогава сме за. Ако не е така, т.е. да обсъдим, сме решително против и сме готови да гласуваме всички лидери. Сме решително против. Сега първо, дали ще гласуваме, тук не сме се събрали да гласуваме дали текстовете. Защото сме да обсъдим текстовете, да ги видите текстовете, да сте наясно, защото тая наредба, тя, както и да се измени дали в този вариант, дали в друг вариант, тя ще бъде публикувана после за обсъждане в сайта на Министерството, ще имате 2 седмици да изпратите възражение или съгласие или подкрепа на. Събрали сме се предварително, да не ви пристига текста от интернет да помежду си и по вестници да се информирате, че тук те са написали от тия нищо не отбират, ама са написали един текст, ние сме категорично против там и да се настроят. Събрали сме да ви обясним защо го се опитваме да го направим това нещо, защо го променяме и защо го правим точно по този начин. Точно това е срещата. Това сега вие дали сте съгласни или не сте съгласни, всеки има право да се съгласи и да се съгласи. Искахме да ви съберем да ви обясним конкретно защо го правим това нещо. Защото от как са тръгнали пчеларските програми, всяка година има проблем с... Може да са малко с това, с подвижното пчеларство, които взимат пари, но има хора, които взимат пари. И тия хора, и то проблема не е само за пчеларите, проблема е и за фонда за осъществяването на контрола. Наредбата, когато кошера се предвижда, това го казахме вече няколко пъти, когато кошера се премести от един пчелин в другия, той трябва да се смени минимум номера на животновния обект, т.е. лявата част. Ако смениш лявата част, нищо чудно да се получат доблажи, че ще трябва да смениш и дясната част, после като го върнеш на същия пчелин, това конкретно подвижно пчеларство, така е бе! Няма го... Значи кошера, пчелина не е фургона, пчелина си е мястото, където е там. Там са засичани километри, там са засичани другите работи, нали, отстояния и за подвижно пчеларство има един подробности, които сега вие сте в част с тези работи. Отделно, при специално за болести, че това, което е това касае подвижното пчеларство категорично с болести, но той за да е тръгнал да отшъл някъде да се премести, той трябва да има пътен лист, доктора трябва да е отшъл, да е прегледал пчелите, да му е издал пътен лист и той трябва да гарантира на практика дали ги е прегледал всички или не, но там има някакви гаранции, които са дадени, че тия кошери са здрави. Когато обаче един човек се продаде кошера и кошера се продаде пчелара не ще да се занимава, починал или нещо друго, продава целият пчелен там, тия кошери там 3, 4, 5 кошера, тия малки кошери, които обикновено са проблемни, се продават и минава през една област в друга. Тия кошери отиват на място, да, с пътен лист, хубаво, нека да се с пътен лист, пише съществуващите номера, кошерите пристигат в нейния пчелен съвсем друга област, съвсем друг пощенски код и те там вече ще стоят, това не е подвижно пчеларство. Тук пък категорично замазва с боята и си пише новия номер. Тия кошери, които са нейните, ама по никакъв начин не може да ги вържеш с кошери, които са били там. Там няма проследимост, по никакъв начин няма връзка и не се знае, че те са дошли от Виденско и са дошли в Пловдивско, защото номерацията е съвсем различна. По номера по никакъв начин не могат да се вършат. Единствено, ако тя се сети, че само за отводките, който говорите, важи за всичко останало. Не, напротив, това важи повече за отводките са от здрави стопанства, които се правят. Говорим за нормалните отводки, които са от взети асоциации, които ги продават. За кошери, които се продават, нормалната търговия през вестник пчела и кошер, през другите вестници там, през телефоните, през Ало, БГ и не знам си кои. Там няма никаква проследимост в тази работа. В момента, в който не сложим така табелка в кошера и пчелното семейство върви с кошер, кошера ще се промени, ще се предвижи с този номер. Когато стигне при нея, тя ще има готова табелка и тя няма нужда да сменя тази табелка. Този кошер стои в системата и се личи в информационната система, вече ще бъде вкаран като номер. Сега ние не сме вкарали кошерите в системата. В момента в системата Мишо Михайлов има пчелин, еди си къде, на този пчелин има 175 пчелни кошера, обаче те са написани в едно квадратче, там пише само число. 175 пчелни кошера. Как ще ви докаже, че има заболяване? Правим опис с 80 цифри, че е 0,1 до последния. Не, табелата не установена. Не съм казал такова нещо. Правим опис, за да ни да регистрира, правим опис. Комуникацията е правим описи. Темата не са Добре, придвижване на кошер от Габрово до София, като говоря за София, аз трябва да ги регистрирам наново. Не, че те вече са тук. Не, системата тръгват 5 кошера оттам и номерата са тези, те са на кошерите. Значи,
Пътели си. А невероятно ще има грабежа с номерата. Имам как. Той е длъжен да отиде в БАБХ да я регистрира и те разцъкват. Не, той системата си автоматично става. Да, той да прави. Да, евентуално отиде от реалния, защото много чисто сме без информирането. 137 семейства. Това семейство вече е умряло и създава семейство. Дал съм на ветеринарен лекар. Когато ги увеличавам Когато ги увеличаваш, ще слагаш на този кошер. Изчиства си кошера. Пак трябва да си купа номера, така е? Да, добре, ако не ги върне си няма смъртност просто. Добре, а пчелно семейство колко рамки, от колко рамки нагоре? Аз имам помощно съндъче до кошера ми. Това говорихме с доктор Маринов. Да, мисля за семейство. От 2000 ако не броите семейство, трябва да има табелка. Ако няма да има табелка, не са брои за семейство. Така, ще ме санкционират и да речем, ако имам кошери без табелки. Да. При условие, че участвате в програма. Не участвам никъде. Не, по принцип да. Не участвам никъде, просто си пчелар. По закона трябва. 1000 лева По глоба. закона всяко едно нещо е семейство с изключение на пчела. Той всяко едно глоба са събори семейство. И още нещо, говорим с доктор Маринов. Имаме в един кошер, в момента Айде, имаме малко помощно време да семейство и обясним помощ. как е работа. Същевременно от даден етап преди главни паши, това помощно семейство преръсва в основно. И имаме двусемейен кошер. Този двусемейен кошер как ще По закона за това, за пчелата, в един кошер се водят на семейство, всички други се водят помощи. Няма такова нещо. Основно семейство Ето вижте в наредбата какво пише, които са до семейство тене 2. Това е двусемейната идентификация. Двусемейен кошер, няма такъв с помощ на Той има двусемейни, двумайчи. Има в закона, ако има напише помощно семейство, дей как че няма. Вижте го в закона. И как да Аз няма? съм го правил закона, да, и сега ще го излагам. Айде да ти закона да ти Пчелно помощ. семейство, това е дефиницията от закона за пчеларство. Пчелно семейство е цялата биологична и производствена ето го колония, чете. състояща се от пчелна майка, определено количество пчели, работнички и търти. То е определено, а тук не е определено, само определено някакво количество. Някакво. Тоест отводката също си е пчелно семейство, по смисъл на тази дефиниция. Да стане ли в кошери с необходимото количество, какво се ще пити? Количеството необходимо също не е определено колко трябва да е. Дали да са 2 рамки, дали да са 6 рамки. Пчелното семейство се смята за едно и когато основното семейство се подпомага от помощно настанено в същия кошер. Така ли? Така ли? Един кошер е едно семейство. Така, обаче имаме двусемейни кошери. Хубаво съгласен съм. Не помощно, а пълноценно, силно, основно семейство. Тогава две табелки просто. Сложи две табелки тогава, скъпи. Няма Тогава просто две табелки. такъв вариант, няма тук. Няма такъв. Така е, чакай, защо трябва да имаш? До края на живота на кошера. Глупости говори, разбира се. Или Ако го направим сега, ще мога да продам номера. Ама продаваме Да ти продаваш отводката, не номера. Тя си върви с номера. Не, аз като си взема 500, а той се открадна от 100 кошера и с 100 номера Ама ти става. още не се разбра как работи системата. Боже, да продадеш, ти си имаш шкура с продаване. Когато става протокол, а ние протокол ще направим. Така, а не 6, значи 3-дневен срок е твърде малък срок. Да, кажете. Не ходят на Добре, кажете, сега, откъде изхождаме от това нещо? Къде изхождаме? Закона е написано, че собственика на животните в 3-дневен срок трябва да уведоми за закупено, продадено, умряло, така е по закон. Ние можем тук да направим малко дерогация. Можем да направим. Не е изключено, защото хора... Само зимата ми са 3 месеца закъснели и откриваме смъртта. Добре, чакай сега. Като отиваш на пчелина днеска. Откриваш, че на единия кошер паднала градушката или минала мечката или нещо, изкъсла табелката. Кога точно е изкъсна табелката? Ти не знаеш. От събитието, когато ти разбираш, имаш 3 дена да докладваш за тази работа. Пак кога е минало, ти на практика днеска го откриваш, така че събитието се случва. Пак е невъзможно, защото ако са почивни 4 дена, пак влизам в нарушение, примерно. Значи вие с... Не бе, ти си правиш протокола в рамките на 3 дни. Сам си го правиш протокола. Ти даваме образец, ти си го пишеш. Уведомяваш си... Правиш си протокол да ни забравиш после за работа. Аз протокола ще се го направя сам. Толкова, чакай, по-нататък има какво. Обаче се обявяват, не трябва да го обявя на някой. На доктора на... Обявявам след празничните дни. Да. То ясно, че свърши датата. Ти нищо значи, защото не знаете кога е. Слушай какво става. Ама не става ясно, че протокола сам си го съставя. Ама пише бе? Къде го пише? 6. Средствата са и в 3-дневен срок от дата на събитието, за което става протокол. Собственика. От собственика на животното. Ние ти даваме протокол. Добре, кажи.
Защото в момента останали чители, отиваш сега при дебата. Да, ще трябва да се съставя протокол от собственика. От собственика, защото не става ясно. Собственика създава протокол, за което собственика съставя протокол. Собственик съставя протокол по утвърден образец от изпълнителния директор в ВАБХ. В наредбата директно да е протокол, дайте сега да се направи образец, да се сложи. Ние ще го направим, точно аз отидем до другата собственика. Така, собственика съставя протокол, който се утвърждава от изпълнителния. Сега трябва да бъде еднакъв. Към приложение, към наредба няма нужда. И сега виж какво пише. Средствата на официалната идентификация, обявени за невалидни и протокола, се предават на регистрирания лекар, обслужващ ежедневен обект, до календарния ден, стичане от дата на събитието. Ако ти в края на този месец, когато си направил протокол, на края на месец ги даваш на регистриране да го отразиш. До края на месец. Още 30 дни за